8-годишният Страхил Стоянов живее в квартал Победа. Той се връща от езерото Вая, което се намира от другата страна на натоварения булевар Тодор Александров. При опита си да пресече, Страхил е пометен от автомобил и загива на място. Да берат сливи, като пресичат, удря колата и бяга и го фърлиха там до тротуара. Този човек да се открие. Не е така да бяга и да му даде, да го удра и да не му даде помощ. Затвор ще искаме, затвор! Това е следно, че не е за прикол. Оставим всичко на българските органи, на властта оставим. Искаме справедливост. Да се наказва и да се намирва този човек. Той направил смърт и смъртта присъда да му давате! Рибари споделят, че децата от квартала често ходят на езерото, пресичайки пътното платно с риск за живота. Няма пешеходни пътеки, а за да пресекат правилно трябва да вървят няколко километра. И още, ограничението за шофьорите на околовръстния път е до 80 км в час, но почти никой не го спазва. Водачът на автомобила се издирва от полицията.